От 10 юни до 11 юли включително в областна дирекция на МВР Варна ще работят денонощни телефонни линии. На тях гражданите ще могат да подават съобщения за забелязани от тях нарушения или евентуални престъпления са относими към отговорностите на МВР в изборния ден. Сигнали могат да бъдат подавани и на електронната поща на полицията. Създадена е организация за непрекъснат режим на обслужване на линиите. Откриването им е част от мерките за обезпечаването на сигурността и общественият ред при провеждането на предсрочните парламентарни избори.